Хей, дъщеря ми се върна. Нека да я изненадаме. Ния! Суши. Обичаш ли суши? Да. Ще забележиш, ще ти покажа. Това е маки рол. Сохо маки. На скалата до 10. 1 до 10. 10. Хей, здравейте всички кулинари и приятели на нашия YouTube канал. Днес е един много вълнуващ ден, защото ще приготвим едно или по-точно най-любимото ястие на дъщеря ми, която в момента пътува на гости, но ще се прибере по-късно вечерта и ще готвим суши и по-специално ще ви покажа как да го приготвим бързо, лесно и интересно, по такъв начин, че да зарежете ресторантите, скъпите ресторанти с суши и ястия за винаги и да се научите да си го приготвите сами. В описанието може да намерите връзка или линк към моя специален Viber канал. Вътре ще публикувам всички рецепти подробно, както и линкове към тях, и също така ще подам повече информация за сушито и за разновидностите. Днес ще се спрем на трите основни вида, на два от основните видове всъщност суши, маки роловете или нори маки, както са известни, и нигири суши, както и сашими, което всъщност е сурова риба. Сушито като цяло основният елемент съставка на сушито, това е ориза и начина, по който е приготвен, а към него съдържанието за сушито не е задължително да бъде само риба или сурова риба, могат да бъдат най-различни. Един от елементите може да бъде риба. Аз ще ви покажа естествено с сурова риба, по-точно с сьомга, и ще кажа някои други разновидности, които са възможни. И също така най-важното ще ви кажа къде да намерите продукти, както за по-елементарно потребление. Примерно аз съм ползвал продукти в момента на Lidl, но ще ви покажа и друга фирма, която доставя до повечето ресторанти, до повечето големи бизнеси, които продават или предлагат суши. И всъщност вие ще можете, те предлагат и за надребно количество съответно, или сравнително надребно, така че ще може да си поръчате оттам, ако искате да имате професионални и по-пресни и по-правилни продукти, а не само тези, които се продават в Lidl и са много скъпи или пък не са подходящи. Основните ролове, които аз знам, се делят на 4 вида. Имаме хосомаки, което означава фин рол или финно роло от ориз, заедно с пълнеж от някакъв вид, примерно риба или сурова риба, овито с листо от припечено морско водорасло и съхнато, дехидратирано морско водорасло. Имаме футомаки, което е фат рол или дебел рол, който може да има повече от един пълнеж, примерно риба, краставици или само зеленчуци, авокадо, всякакви други неща, които само въображението ви всъщност ги ограничава. И имаме уромаки, което е всъщност обърнат рол, или т.е. водораслото е вътре, оризът е отвънка и обикновено се посипва с сезамово, сусамчета, които са припечени, или пък с хайвер от сьомга, например. И имаме темаки, което е хандрол, което всъщност е вид конус или някакъв вид хандрол, който е на вид на ръка. Защото другите се навиват със специална, да я наречем, рогоска или матче. За по-лесно и за да бъдат по-красиви и по-правилни. Освен това имаме и друг вид суши, което се казва гирито. Представлява ръчно или във формичка формирано продълговата сглобка от ориз, върху който е поставено парче вече тук сурова риба или някакъв друг вид елемент, може да е зеленчук за вегетарианците или за виганите, който обикновено се придържа с финна лентичка кръстосана от шиита или от листото. Тези естествено обикновено се сервира и сашими за почитателите на сурова риба, което не е суши, а се е отделно видео храна, която е просто сурова. Много във видеото ще се фокусирам как да направим 2-3 вида от тези основни рола, за да можете да си ги правите вкъщи и вече оттам нататък в Viber групата може да се запознаете с всички други видове рола. Да започваме! Представям ви продуктите, които са необходими
за да направите неуспешно суши. Може да бъде суши не само от сурова риба или от някакъв вид протеин, може да бъде и от само от зеленчуци. Аз фокусирам само върху суровата за риба сьомга, защото децата в основно това за сушито са риба тон или някакъв вид бяла. Сьомгата изобщо не е била включена, е било основно от риба тон, от червена комисиона риба тон и от бяла риба и от разни други видове риби, защото в сьомгата се съдържат доста бактерии. Когато не са могли да ги замразяват и да я охлаждат рибата, тогава не са могли да ползват сьомга. В съвремето навлиза сьомгата и тя е повече западно въведение, но в съвремето влиза сьомгата, просто защото е много вкусно месо, особено когато е сурово с сой сос, например. И за нея е важно да знаете, че когато вземате рибата, трябва да сте сигурни, че е прясна, че няма никакви бактерии и да се приготви бързо и дори да си я ловите в океана, дори риба тон, да е каквато да е друга риба за суши, за да се приготви първо трябва да бъде поне според съвременните стандарти охладена или дори замразена и след това размразена, за да убие различните вредни бактерии, микроорганизми, вируси и всичко друго, което една риба може да носи, въпреки че е в океана и те носят такива неща. Така че първо се замразява или се охлажда до определена температура. Ще проверя каква ще ви пише в Viber в групата, като включа рецептата и след това вече можете да я ползвате. Намерите и потърсите онлайн фирмата, която се казва Alex Fish. Alex Fish са специализирана компания, която предлага за всички ресторанти на едро, както и на дребно онлайн специализирани продукти, които са суши, подходящи самите риби и всички други продукти, които са ви нужни. Включително сьомга, риба тон и всички други останали неща. Поне съм в провинцията и сега в момента ми свършиха повечето неща от Alex Fish, ползвам това, което имам налично в Lidl, но в случая едно от нещата, които на всички ясно ще трябва да имаме е особено за сашими, е сурова риба, в случая моята рис. Той си има специално наименование, основната му характеристика е, че не е дрозърнест, а е малък дребен ориз, който залепва, но не се сплесква и така че реалистично, за да имате успех, аз съм готвил и с обикновен ориз, и с дългозърнест ориз, и с какъв не ориз, така че ако нямате суши ориз, пробвате с басмати, примерно е окей. Много купен от Lidl, но в Alex Fish предлагат по-големи пакети, страхотен, но качество и много пъти по-ефтин суши ориз. Нори листа или водорасли, листа водорасли. Тези са купувани от Alex Fish. Тези са купувани от Lidl и са доста скъпи. Листата от нори се ползват в японската кухня, не само в сушито. Ползват се примерно за супи, слагат се в супи и така нататък. Мирин или по-специално приготвена течност от специален оризов оцет, към който е добавено също така сол и захар в специално съотношение. Ако нямате такъв оризов оцет или може да купите мирин специално приготвен, в такъв случай може да си приготвите, ще ви пратя също така в описанието как си приготвите с обикновен бял оцет. За препоръчване е оризов, но като нямате оризов, обикновен бял оцет стига да е до 5%, 5-6%. Ябълков да речем или винен, може би ябълки е по-добре, плюс колкото съотношение е нужно, обикновено е около 100 няколко грама, една лъжица захар и една лъжица сол. Но ще ви пиша точно съотношение. Аз лично притежавам все още от Alex Fish достатъчно количество, една такава огромна бутилка ще ви изкара много време. Продават и малки такива количества бутилки в Lidl. Мирин бял или по-точно оризов оцет с добавено вътре сол и захар. Това е всъщност само оризови оцет, аз ще го приготвя с захар и сол допълнително. Всъщност тук виждам, че има предложение на 180 на 3 чаши изготвен ориз. Около 950 грама е 60 грама от този оризов оцет, 45 грама захар и 10 грама сол. Соевия сос е ясен, бум, има го навсякъде. Имаме листа от джинджифил, които са пикълт. Листа от джинджифил, те съм ги купил от Lidl и съответно пак, но можете
да си намерите такива в Alex и повечето паста, която се продава на пазара в България или къде ли не по света, дори и по ресторантите, не е истинско васаби. Васабито е растение, което мисля, че от корена му се стържи и се произвежда истинската васаби паста в Япония. Това растение, мисля, че растението се може много трудно да се култивира на запад и обикновено се приготвя прясно настъргано, ако имаме. Така, повечето реално това, което едеме, е просто настърган хрян с, може би, ако има въобще някакво много малко съдържание прах на васаби на прах, около 5% или по-малко, и оцветители хранителни. Така че, за съжаление, това, което е на пазара, мисля, че на повечето места е така. Така че, ако почитавате Япония, дори да не обичате суши и каквото ви било, поне и търсете си васаби растения и го опитате, защото е много по-интересен и различен вкус. И съответно за окраса аз съм си приготвил тук просто припечени сусамчета, т.е. вземаме обикновен сусам, който се продава в магазина и можем да го препечем на тигана, защото се излизат маслата и става много по-вкусно и се за окраса. Традиционно оборудване, но ако го нямате и искате да си набавите една част от него, и продават китове, такива общи комплекти за суши по супермаркетите, като си го купите един път, вече може да ги имате вътре тези неща, или евентуално, както казах, в Alex съм сигурен, че ги продават. Започваме с най-необходимото, и това е рогозка, за да навиваме листата мати роловите, нали, които са нужни. Това е обикновено от бамбук, доколкото знам направена, и аз имам две такива, които ползвам цял живот. Така, освен това, ножове ще ви трябва, за да процедирате сривата. Няма да обръщам внимание на тях толкова. Сега, нигирито се прави, като се формира на ръка по специален начин. Аз ще ви покажа как. Но ако имате късмета или шанса, за да ви е по-лесно за вкъщи, продават специални формички, които като ги сложите, вътре ги притиснете. Ще ви покажа и двата метода. Като ги притиснете, се получава формичката за нигири, т.е. не ролото, а другия вид. Така. И съответно аз имам и купа, която е традиционна японска купа, която се ползва реално след като се свари ориза, за да се приготви и да се смеси с мирина, т.е. сместа, която е оцет с захар и сол, вътре, за да се придобие типичния вкус на суши, ориза на сушите. Без това нещо, без този оцет, нали, приготвен по този начин, няма да имаме автентичен вкус на суши и няма да може да се формира суши без специално лепков ориз. Но, ако нямате такава купа, всякаква друга дървена купа ще стане. Защо е дървена, ще обясня. Може и да въобще да не я ползвате, дори да минете с обикновена купа. По-лесно е с такава. Значи, когато сготвим ориза и го свариме, той все още е доста влажен. Ние смесваме сместа, нали, която сме приготвили допълнително. И в последствие разтиламе ориза върху дървената купа и го фанваме. Т.е. нали, правим малко вятър, за да може да излезе по-голямата част от влагата и той трябва да престои известно време. Ако нямате такова нещо, просто в една друга по-голяма купа, пак може да се изцеди, но дървената купа помага да попие влагата, да попие водата и влагата от ориза и съответно да стане по-подходящ за приготвяне. Не е нужно всъщност, но аз ползвам оризоварка, моята доста голям размер, почти купувам от Метро за по-професионално готвене за повече ориз, никога не го ползвам целия. Доста добра вариант е да имате някаква оризоварка. Съвременните оризоварки правят сваряването на ориза до подходящата влага, до подходящата температура, до подходящото сготвяне и става бързо и лесно. Ако нямате, естествено, може да сварите по стария начин в тенджерка, като следите описанията, които са описани как се приготвя ориза, обикновено е 1:6, после се изцежда водата, или 1:2, водата не се изчезва, се остава да се попие. Започваме първо с подготвянето на ориза. Докато ориза се вари, ще направим две неща. Ще подготвяме рибата, филето, за да го почистиме от кожата и от евентуално от кости. И също така ще приготвиме сместа мирин. И така започваме с любимата ни част.
прецеждане на ориза. Както казахме, те са две пакетчета по 500 грама. Може да имат. Започвам с единия пакет и после с другия пакет. До каква степен водата ми изтича и се избистря. Като леко така разбърквам в същото време, за да може да размеся малко глутена и да го извадя да се размие и измие от оризчетата. Нещо да получи в ориза, го махам. Сравнително задоволително е това. Последния глутен, който го виждам, че вече е доста прозрачна водата и не е толкова нужно. Това ще се справим след малко. И така. Следващия етап е, ако не е голям този съд, пъхаме го тук и с оризовар е много лесно. Включваме и натискаме за готвене. През това време следващото нещо, което ще направим, е да подготвим мирина или оцета. Това, което съм направил е, измерил съм си малко повече. Обикновено измерваме 60 мл или една четвърт чаша за около 1 кг ориз и го изсипваме в някаква малка тенджерка, за да можем да започнем на много бавен огън да го притопляме. Пускаме го на много бавен огън и също така добавяме, както беше по рецептата от този, но моята рецепта казва малко по-различно, добавяме 30 грама по моята рецепта и 45 грама по предложението на този рецепт. Захар аз съм измерил, 45 грама са 2 лъжици супени с връх и половина. Слагаме вътре и също така 10 грама сол. В този случай използвам обикновена готварска сол, не е някаква специална. 10 грама сол, аз съм я измерил отново, както с грамаж, така и с лъжички. Това са, мисля, 2 лъжички малки с връх. Така, слагаме и нея и през това време, това е за изплакване, през това време вземаме една лъжица и внимателно разбъркваме, може да увеличим леко, и внимателно разбъркваме докато се разтвори солта и захарта, след което трябва да бъде оставено да си изстине. Бъркваме го, за да не се, през цялото време, за да не се разтопи захарта на дъното, само и просто съвсем леко. Аз усещам, ето както оцета леко почва се изпарява, това не е лошо да оставите да е малко по-голямо количество, за да не се остане нормалното количество след изпарение. И вижте колко малко количество е. Не трябва да се прекалява, защото иначе аромата в сушито, в оризите на сушито ще стане много силен. Почти е разтопена, изсипваме някъде настрани и чакаме да стане ориза готов, за да може да го добавим по специален начин. През това време вижда, че прилежно съм си измил всички съдове, които съм ползвал до тук, за да не губя време, да не ми се кара съпругата. Започваме първо с кожата. И няма как да сервираме за суши и сашими с отбелването на ръка, и отдирането е по-добрия вариант, но когато е сьомгата се отдира лесно, а когато е пастъровата не се отдира лесно и трябва да се режи. Правя най-доброто, което мога. Може би не е най-доброто. Целта е все пак да не унищожаваме много голяма част от филето
за да не се разкашка. Което при сьомговата пастърва това е възможно, докато при сьомгата е много по-стабилно самото месо. Все пак не е толкова трудно. Тази кожа ще отиде при кучетата, които ще и се насладят адски много и се въртят около мене, но по-късно ще я получат. Тези малките парченца могат да отидат за пълнежи, сашими и даже много повече. Така, сега, тук имаме едни малки костички. Ако поръчате специално филе, което е безкостено и специално за суши, няма да ги имате и това е по-добрия вариант. Въпросът е, че тогава е много по-скъпо и въобще ще трябва да се поръча специализирано за това нещо. В случая имаме тези дългите участъци, които аз ще ги отрежа. Ще ги запазя дълги на някакво разстояние, което ми е подходящо, за да добавя към маки рола. Така. Ето ги. Те не са точно кости, но все пак не е желателно в никакъв случай да са в сушито. Ще намеря някаква купичка, за да ги отделям от тях. И съм сигурен, че няма да попадна случайно в за хранене. Гледам, че ориза ми се готви активно. Аз ще довърша обработката на рибата и ще се върна към ориза. Сега искам да отделя няколко парчета. Както казах, ние ги режем напречно, за да може като се яде парчето, напречно също те белите, за да може като се яде парчето да се къса лесно. Дали да не се сервира по този начин, а по този начин. Това е, го режиме. Тук имаме кости. Okay. Продължаваме. Това го режеме за нигирицата. Аз ще направя съвсем малко нигирита, както обясних, защото повече наблягаме на хосомаки или тънките рола и на, които ние не ги правим толкова тънки, и на уромакито, на обърнатите рола, както и на сашимито. Така че работа вкъщи е по-лесна, но по принцип сушито може да се прави с различни естетически презентации. Има много снимки онлайн и сте били по ресторанти, може да видите. Аз показвам как правиме бързо и лесно и интересно суши, което да е с много неща, които децата харесват предимно, и това са роловите маки с водораслите. И така, вижте колко излезе, почти нищожно количество от кости. Аз ги изхвърлям и продължавам с подготовката на месото. Понеже тази част е по-нежната към опашката, нея мисля да оставя за сашими и както евентуално и за по подобен начин се режи и за нигирито, т.е. режиме с клинка така напречно насреща, може и леко с диагонал по този начин, и аз после ще ги подготвя тези и ще ги сложа тези парченца директно върху плоча за презентация на храната. Имам и с хималайска сол, понякога се сервират върху плоча от хималайска сол, но ако ги сложите и изчакате, не ги сервирате автоматично, солта ще сготви. Това не е кост.
Но да, това е съвсем малко кост пропуснат. И се сготви солта ще го сготви. Добре. Вземаме да тестваме още едно парче. Това, което иска да кажа е, че се топва само малко в соевия сос. Аз в принцип навика да го топя страшно много, на грешка. И се хапва. Топим лекичко в соевия сос. И се хапва. Проходно. Невероятно качество. Осадото се взема из пръст. Опирам да ям, че изям цялото сашими. И се връщам към ориза, който е готов още отдавна. Ждана тавичката, която съм почистил предварително и директно сипвам в нея. Аз имам една малка шпателка, обикновено с пластмасова шпателка е най-добрият вариант, като отваряте, внимавайте за парата, че трябва е така много бързо да поря. Искам да проверя оризът, защото ако оставите дълго време се слепва. И ето го, оризът, който е готов, изглежда ми добре, като не е много влажен въобще. И аз сега ще го изсипя тук на камарка, го изсипваме първо и после ще ви покажа как се разтила и се смесва заедно с самия винен оцет, оризов оцет и мирина, като си има начин, нарича се кътване, като гледаме хем да го разбъркаме, хем да не сплескаме зранцата. Да ви покажа какво допълнително трябва да направим с ориза, за да сме истински професионално подготвени за един хубаво суши. И така, сега, следващата ни малка задачка е да размесиме мирина, или тази течност с солта и с захарта, да я размесиме в горещия ориз и след това леко да го провитриме, така да се каже, за да може да намалиме все пак влагата. И така, по-малко слагаме една трета и обръщаме го в ориза, и го кътваме по този начин. Слагаме пак от тази страна тук, обръщаме в ориза и го кътваме. Вземам една чиста кърпа, изпрана от шкафчето, навлажнявам я и я покривам ориза. Че предвид навлажняване говорим за съвсем изцедена и съвсем леко влажна кърпичка, за да не го пък направим соги, както се нарича на английски, или течнен, нещо такова. Така, покривам го и си подготвям работно място. Нещата стават сериозни вече. Това, което съм си подготвил съм си матчето, рогозчицата за свиване
едно руло и няколко други рула тук готови нори. Рибата, една купичка с вода, за да може да си пречиствам пръстите, нали, когато сме след много ориз. Към нея, много хора не го знаят това, към нея ще капна няколко капки от оцета, защото ако почна да пипа много ориз и вода, ще си размие твърде много вкуса. И с шпатулката една купичка от ориза, готов за свиване. Имаме гладка и прозрачна и лъскава страна и грапава и не толкова лъскава страна. Камерата може да не се вижда толкова добре. Лъскава, грапава. Ни интересува да сложим лъскавата страна надолу, т.е. да виждаме грапавата страна, и лъска страна ще бъде външната страна, като сгънем норито. За тънкото руло може да се сгъне на две листото и да се направят две листа, което е лесен начин. Аз по принцип не го правя така в къщи, правя едно цяло руло и моите хосомакита, т.е. тънките рула, стават доста дебели. Гледам да го скъсам чисто. Имаме една влажна хавлийка, леко влажна, която като режа с нож или нещо такова да чистя, и друга хавлийка, за да си подсушавам пръстите, за да не са мокри в някои ситуации. Започваме. Пръстите са чисти така или иначе. Потапяме ги леко във вода. Едната ръка може да я държите суха. Разтиламе. В случая няма как да остане суха, по-лесно е с две. Разтиламе ориза тъничко, като оставяме малко разстояние. Това е моят начин на работа. Оставяме малко разстояние в края. В единия край, където ще залепиме хосомакито, рулото изцяло. За да не остават останки отстрани, е хубаво да имате пълнеж отстрани, най-малкото. И някои хора казват, че тук може да се направи да е малко по-дебеличко и да се направи място за самата рибка като каналче. Друго нещо, което исках да ви покажа, което аз не го правя вкъщи, за любителите на васаби, вътре в самото руло, и се слага съвсем малко количество. Аз ще го покажа сега на двете тънки рулана, но другите няма да го правя, защото дъщеря ми е малка и не яде васаби, много е люто. Взема се така с пръста и се разтила малко количество и се намазва. Всъщност става много вкусно, но и това е една от тайните също, да знаете. Но за съжаление в нашето семейство такива спайси храни винаги ги оставям да си ги добавяме допълнително. Ето виждате как се получи, това може и да е твърде много. Вземаме си някакво по-тъничко парченце, ето тези, и ще го срежа на две, защото твърде голямо. Слагаме го тук, почиствам ръцете, има много сериозно почистване наляво надясно. След което с това рулце правим така. Стискаме тук рибата и завиваме, както казах, на мен толкова мъничко листо ми се налага да прави. Като завиваме, връщаме назад рогозката. Връщаме назад самата рогозка. Гледаме и стигнем до ръба. Като аз намокрям самия ръб леко с вода, за да залепне към самото рулце. Като го направим това нещо, можем леко да го притиснем, обикновено го правят правоъгълно, и да не ви се получи правоъгълно, няма значение. Ето по този начин. Защипал го е, просто се показва малко ориз, няма да го ремонтирам. По този начин. Сега, за да го направим малко по-добре да изглежда, можем да го притиснем малко и отгоре също да му направим по-правоъгълна формичка. Ето по този начин. Така. Сега показвам разрязването. Аз ползвам друг нож, който знам, че не е готварски, но той ми е по-удобен,
Навлажняваме ножа. Някой го навлажнява доста повече. Ето, навлажнявам го тук в кърпата. След което срязваме на две рулото. Местим го така по този начин. Моето не се получи много единично. Срязваме го на още две. И след това държиме ножа навлажнен, за да режи лесно. И след това разрязваме на още две. Крайчетата, някои от тези крайчета не са много качествени, затова примерно като е по-дълго може да го отрежете предварително. И това го давам на децата да го ядат, докато чакат да приключат с всичко останало. И така, тези също ги отрязваме на още две. Усещам васабито вътре в самото руло. И това е чудесен начин да се представи сушито. В случая това се разпадна, отива за децата. И така, двете рулца, които се развалиха, леко ги топваме с ръце. Ям, супер! Окей, продължаваме с стандартните ни мои рула. Продължаваме с хосомаки по моя си начин, по татковия начин, дебели футомаки, хосомаки ролове. Така, започваме с следващото животно от сушито и това се нарича нигири. Ако ви струва трудно, може да не го правите въобще, или аз имам и такива формички, които като се напълнят се създава същата форма. Плащаме си една топчица, да мокреме дланите, също в този случай една топчица, според някой около 8 грама, не знам това повече може да, когато е мокро по-лесно, и правиме ръката е така, палеца е така, и това е на L, виждате ли, L, на латинско L, и стискаме ето по този начин, стискаме
И слагаме рибката отгоре. Ето по този начин. Като обръщаме рибата да е наобратно, извинявам се. Слагаме го така и го обръщаме от другата страна, за да може да го оформим от двата вида. Мисля, че се получи сравнително добре. Сега, това е меси работа, затова съм сложил тук на лонче. Хващаме си едно норенце и го облепяме. И го правим по този начин. Перфекция. Това е всичко. И ето го финалния резултат с нигерицата. По този начин изглеждат перфектно и много вкусни. Ще ходя за хладилника. Аз ще ви покажа сега урамаки, което е обърнато руло. За урамакито или обърнатото руло, това, което трябва да направим е матчето, рогозчицата, да я обвиеме в найлон и вземем едно цяло листо, за да ми е по-лесно. Не тия миниатюрните. Тук вече няма значение, понеже е вътре с граповото или с лъскавото. Мисля, че е хубаво да си намокрят ръцете добре, за да не заляпва ориза. Разтиламе го и си представяме, че имаме маки, колкото големината на, на норито. Като не го прави много дебело. Оризът вече е доста хвостина, това не му е фатално, просто казвам. Трябва да бъде добре разслоено от край до край в големината на норито. Имаме и хандрол, темаки. Ще видя дали ще ми остане ориз да го направя, защото там отива още повече ориз. И той си прави с различни конуси и така нататък. Така, да видим до къде сме стигнали. Та ще го направим. Слагаме листенцето и го притискаме. Може да сложите други видове, не само риба. В случая аз си ползвам само риба, защото децата обикновено само това. На това се наслаждават. Режеме екстрата. Ще ви покажа футомаки, дебело руло, което е поне с две съставки. Тия ще го преместим тук, където на мен ми е по-удобно. И сега идва момента на истината. Няма нужда да бързаме за никъде. Трябва да се наслаждаваме. Правиме така, хващаме си го, въртим и тук вече с притискане
въртиме и гледате да задържите Аз лично смятам, че е много добър вариант лекичко да се завие така и да се увие и да се задържи във формата за няколко минутки, за да прихване добра форма. Така. Правим си така нежничко с сусамчетата припечени. Двата вида маки роуз и нигирито от сушито, което направихме до този момент. Продължаваме с следващото роло футомаки, което са с повече от една съставка. За да направим футомаки с повече от една съставка, обикновено, както казах, авокадо, риба или някакъв вид протеин, плюс няколко вида зеленчуци или само няколко вида зеленчуци, авокадо, краставички, такива неща, но понеже моите деца не гият за тия работи, аз имам някакви две чушки тук, които ще съм измил предварително и ще ви покажа. И да може да се сгъва. Връщаме с... Аз тук лично в този случай ще използвам пръсти малко да прибера ориза, вместо да го режа. И връщаме назад матрачето, както винаги. Искам да го приместя малко по-така, за да... Това е едно дебело, много дебело роло маки. Това е всичко. Сега ще го нарежеш и да го покажа. Ето как изглежда. Не е само месо или само сурова риба или протеини, а е с много други неща и може да бъде само с зеленчуци. И това придава комбинация от вкусове, което повече хора го харесват. Футомаки рол, футомаки маки, което е с нори водораслото и с поне два вида пълнеж. Нали? Тук в случай имаме два вида с различни цветови гами на чушките и показваме правенето на темаки хандрол. Ще да навиваме ръцето. И аз това ще го залепа просто ето по този начин. Темаки рол, който обикновено доста по-пишно се прави и е повече като конус отдолу, обаче съжаление аз нямам нужните продукти, но става и по този начин. Това е краят на оризани от 1 кг. Всичкото, това е последната купичка, от която ще излязат максимум 2 ролла или 3.
Хей! Ето го нашето суши и сашими. 4 или 5 вида от най-добрите рола, които са любими на мен и моето семейство. Знаете ли какво върви най-много с сушито? Не се ограничайте само с риба, пробвайте и други неща. Ако в семейството някой не харесва сурова риба или не му харесва вкуса, не се опитва никога, пробвайте сушито с други видове зеленчуци, комбинации. Ще ви пратя във Viber, ще видите линка в групата ми във Viber долу. Пак се забавлявайте, това е най-важно тук в Семен Черпак. Да се забавляваме, да експериментираме и да готвим вкусно, лесно и да ни е интересно. На моите изрезчици, преди да са ги набарали децата, след си свърши изрезчиците и си спи бирата, да чисти, защото мивката е ей така, с ориз и всичко неща, преди да дошла жената да ме накаже. Хосо маки, Амин? Да? Харесва ли ти? Да. Колко е добре? На скалата до 10. От 1 до 10. Това е присъдата на дъщеря ми Ния, която си хапва сладко от най-любимата и манджа, която готви тати. Всъщност, не знам, дано и на вас да ви хареса, като се опитате да си го сготвите вкъщи. Ако не ви харесва или пък и да ви харесва, пробвайте ето това видео тук, в което показвам, ето тук точно, което показвам още една супер яка, лесна и интересна манджа за готвене. Ето точно тук сега може да кликнете, побързай, за да не замине видеото. Кликни веднага и ние отиваме да едем суши.